Здравейте и добре дошли в канала ми. В днешното видео ще ви покажа как да си направите домашен скраб за тяло. Необходимите съставки са захар, може бяла, може и кафява, зависи каква имате вкъщи. Аз в момента имам бяла, мед, една чайна лъжичка, канела, сода, сока от лимон и бебешко олио. Започваме като в купичка изсипваме около 4 супени лъжици захар. Продължаваме като към захарта прибавяме канела. Канелата помага срещу целулит, доколкото съм чела в интернет. Слагаме на око, колкото прецениме. Така, продължаваме с содата. Също я слагаме на око. Някъде около една чайна лъжичка и повече сода. Разбъркваме ги добре да се смесят. Продължаваме и изсипваме меда. Около една чайна лъжичка. Ако вашия мед е течен, не е нужно да го пускате в микровълнова. Но моя се беше захаросал и заради това се наложи да го пусна. Прибавям около 3-4 чайни лъжици бебешко олио. Даже може малко по-малко. И сок от лимон. Някъде на око. Прибавяме лимонов сок. И започваме да бъркаме. Не се притеснявайте, ако стане малко по-рядко, винаги можете да добавите още захар. Може да смесите и бяла и кафява захар, тъй като частиците на кафявата захар са малко по-големи от белите. Може би стана леко течен, но аз ще прибавя към него и малко весни ядки за по-груба експлоатация. Така. Трябва добре да умесите може да добавим и още малко захар. Захарта, която аз използвам е от Lidl. Може да използвате каквато захар имате. Така, поставям още малко. Ето, това е желаната консистенция, която търсим. Това ми стига за една ексфолиация почти на цялото тяло. После усещам кожата си много мека и ви го препоръчвам, доста лесен е. Ако нямате бебешко олио, може да използвате зехтин. Благодаря ви, че ме гледахте и до нови срещи!